Официално Барселона е новия шампион на Испания за 2025 година. След като Барселона записа победа срещу каталунския си съперник, вече няма кой да настигне каталунците и Блауграна официално са шампионите на Испания. Ние сме кралете на Испания. Официално домашният требъл е абсолютен факт. В първия си сезон в Испания ето този човек над мен, Ханзи Флик, показа защо е, може би, един от най-големите треньори някога раждали се на тази земя. От една притихнала Барса, от една срутена Барса до най-добрия отбор в целия свят в момента. Пореден фантастичен гол от ето това момче Ламин Ямал, за да може Барса да триумфира с 28-та си титла в Ла Лига. Дали има кой да спре това момче по пътя към златната топка само на 17 години, предстои да разберем от финала на Шампионската лига между ПСЖ и Интер. Радостта бе неописуема, дори пуснаха праскачките на стадиона на папагалчетата, за да може Барселона да се успокоят и всъщност да влезнат да празнуват в тунела. Това може би е едно ново начало на един изключителен проект от страна Ханзи Флик. Този сезон 3 до година, защо не 6? Радвайте се, каталунци, сезона беше изпълнен с изключително много емоции, имаше спадове, имаше възходи, имаше и падения, но накрая Барселона беше категоричният победител. И тук може би бих казал само Виска Барса и Виска Каталуния за винаги.